Българската национална телевизия представя. Театъра, не знам, ако щете, вярвайте, но наистина е просто един тежък физически труд. Писането и четенето е естествен процес, то е като дишането и като храненето и пиенето на вода. Ами, ако не си правим нещата така да са ни на купон, просто, нали ти казвам, трябва да скочим от моста на НДК надолу с главата. Така е.